мислят наистина за мен. Тя ще се обадя на Дени, на Хрис, на майка ми също. Идеята е да им кажа, омага познай какво и каквото кажат първо, аз трябва да се съглася. Let's go, ще се обадя първо на Дени. Ало, Познай какво? смисъл? Познай какво? Бременна си. Вау, много бързо позна. Какво? Сега, ако и Хрис каже, че съм бремена, аз ще се само... Ало? Познай какво? Ало? Да? Познай какво? Взеха ти книжката ли пак? Да. Как така? Познай... Честно ли? Не, познай защо? Пак не си... Лина, плати ли си гражданската? Да. Технически преглед. Бе, всичко ми е платено, друго е. Карала си през срещното. Да. Сега ще се обадим на мама. Знам, че мама веднага ще познае какво имам да й кажа. Само по интонацията ви ще разбере. Ало, ей, свири. Хай, мами. Познай какво? Познай какво. Познай. Развълнувана ми звучиш, така че Лава Бер нещо ново. Да. Познах ли? Бях абсолютно убедена, че ти ще познаеш единствена. Лава Бер имат нов вкус. Какъв е? Ягода и сметана. И яде, мама! Love you so much, I'll call you after. Ами, цел, бай. Ами мама го каза, Лава Бер имат нов продукт от серията Фрути с нов вкус, ягода и сметана, Бери Мелт, отново без захар, ставане от истински плодов сок, тамини, минерали, цялото нещо. И знам, че го казвам всеки път, но това е най-добрият вкус, който някога сме правили. Ако успеете да откриете новия Лава Бер, снимайте се, тагвайте ни и ще бъдете репостнати на страницата на Лава Бер. Закривам!